Здравейте и добре дошли в този епизод на Размисли в колата. Днес темата, над която ще размишлявам, е каква трябва да бъде първата кола на нашето дете. Трябва ли да бъде скъпа? Трябва ли да бъде евтина? Трябва ли да бъде някой пълен буклук? Трябва ли да бъде чисто нова, взета от магазина? Или някъде там е златната среда и може да се намери нещо подходящо. На първо време да разгледаме какви са опциите. Кола от магазина, дори някакъв базов вариант, отиват може би едни поне 30-35 хиляди някъде за нещо така мъничко, но пък на първо място дали се струва, ако е млад шофьор и тук що е взел книжка примерно или взела книжка, то струва ли си да се дадат 30 хиляди за кола, която чисто нова от магазина, супер добре изглежда, обаче много пари. Пък и от друга страна, едва ли са толкова много семействата в България, или по-точно родителите, които могат да си позволят да инвестират така голяма сума пари в една кола за детето. Още повече, че ако тук що е взел книжка, нещата стават така малко, да го наречем, по-рисковани от гледна точка на това, че все още няма изградени рефлекси, все още може би допуска някакви грешки при паркиране, не е достатъчно внимание на пътя, като дава назад или като паркира успоредно. Та, относно супер скъпата кола, най-вероятно не са много хората, които могат да си го позволят. И сега на другата крайност. Дали колата трябва да е някаква пълна бракма, която е внесена в България с километраж връщан 300 пъти, докато стигне от Западна Европа до тук, и изведнъж кола на 20 плюс години с 120 хиляди километра, никой не е карал, стояла е само в гаража, вземаме я, тръгваме да я караме, излизаме от автокъщата или от там, откъдето е взета, и тя се чупи. Другата крайност не е също оферта, понеже ако тази кола постоянно трябва да се поддържа, постоянно да стои по сервизите, да, платили сме много ниска цена за нея, сигурно ще намерим и такива, които са за по 2-3 хиляди лева, но реално след това ще трябва да платим доста повече за обслужване. То даже може би няма да е обслужване, ами за ремонти. И така, това, което остава, е нещо може би по средата. Да не е много скъпа, да не е пък и хептен ефтина, ами може би на някаква прилична цена. Не е задължително да е някаква много нова. Примерно, ако е, да речем, 2008-2010 година, с още повече ако има история, която наистина е доказана сервизна история и може да се намери на прилична цена, би било един доста добър вариант. Сега обаче тук идва следващият аспект, който е дали да бъде с автоматични скорости или да бъде с ръчни предавки. Мисля, че
вече има и такива курсове, които се карат само на автоматични коли и дори книжката, която се взема, позволява да се кара само на автоматична кола. Доколко това нещо се спазва в България, не съм наясно, но където съм ходил по света, знам, че се спазва и там, ако някой иска да кара кола, която е с ръчни предавки, трябва да има книжка, която му позволява това. Аз по принцип съм фен на автоматичните и моето мнение е, че е така доста по-комфортно, доста по-лесно да се кара и за един млад шофьор наистина би било много по-лесно и удобно. Следващото нещо, което може би трябва да се вземе под внимание, е съответно колко мощна да бъде тази кола. Защото дали е добра идея да вземем много мощна кола, която да дадем на някой, който няма никакъв опит в шофирането, или да вземем кола, която не е мощна и един вид може би е по-сигурна, защото младият шофьор няма да се изкуши да настъпва педала на газта до дупка, да развива невероятни скорости. Не че с другите коли не може, но е малко по-различно. От тази гледна точка, според мен, пак трябва да се търси нещо някъде по средата. Може би 90-100 коня биха били така златната среда, ако може така да я наречем. Не е нито много мощна, все пак има някаква мощност, може да ускорява и би вършила чудесна работа. От друга страна, младите шофьори в по-голямата си част шофират предимно в града и за изграда такава кола, която е с по-малък двигател, също е предимство пред някой голям 2-литров турбодизел агрегат. И сега мога да ви разкажа и за моята първа кола. Тя беше Peugeot 306 1.4 бензин, мисля, че беше 75 конски сили и ако не ме лъже паметта, беше 94-та година производство. За изграда страхотна бензинова количка. Тогава по него време беше много така актуално да се монтират газови уредби. Може би година след като я придобих, аз също си монтирах газова уредба. И много дълго време си я карах, обикалях си из града, обикалях си извън града, бях се свикнал с колата, поддържах си я, нямаше кой знае какви големи разходи и като цяло бях много доволен. Напишете долу в коментарите какво мислите вие по въпроса, каква е била вашата първа кола, как вие бихте реагирали на това, ако ваш близък, който току-що е взел книжка, дойде и ви поиска съвет, какво бихте му казали, какво бихте го посъветвали. Интересно ми е да прочита вашето мнение. Чао и до следващия епизод.